Кирил Десполов сменя посоката. Десполов подаване към Фернандо Каранга и ЦСКА побежда с 1-0. Тя не стига до него. Чак сега пас към Каранга. Той в наказателното поле. Каранга! За топката е Десполов. Стена от двама души срещу него. Засилва се Десполов. Центрира Десполов. Удар с глава. 3-0 за ЦСКА. 52-а минута. ЦСКА прави 3-0. Каранга е... Положенията са в изобилие. Центриране там. Каранга и Купенбаси попречиха. Каранга! 1-0 за ЦСКА. Сега обаче шанс за ЦСКА, гол на Фернандо Каранга. Как ще се получи тази ситуация? Това трябва да е гол. Точно така ЦСКА изравнява резултата. Той с още едно центриране. Каранга с глава. ЦСКА повежда в резултата. Станислав Манолев, хубав е пробива, важна намеса на Пламен Димов. Каранга! 1-0! Сигнал за изпълнението на Фернандо Каранга. Кой ще ликува след тази ситуация? Спася! Не! Също сега предоставя за Тиаго. Каранга, шанс за ЦСКА, 4-1, хетрик на Фернандо съперник. Сега обаче, Каранга, 3-0 за ЦСКА. Нова атака на ЦСКА, успореден пас и 2-0. Пас към Каранга, засада на Каранга няма, то обладява на гърди и прави 2-0. Центриране на Тиаго, възможност за Каранга. Цялата атака, сега Боровик, налага му се да излиза на Боровик и ЦСКА вкарва гол. ЦСКА бележи, Каранга е автор на попадението. Тръгна Конов да излиза, върна се и този път гол е редовен. И пак Фернандо Каранга. Също ще бъде много любопитен начинът, по който Минев ще противодейства на Манолев. Обаче ЦСКА открива резултата. Колега червените успяха да скъстят обръча около вратата на Етери. Ето го попадението на Каранга. Отново червените излизат напред. Решението на рефера обаче. Голф удар и стрел на Фернандо Каранга. Резултата е изравнен. Центриране на Тиаго. Възможност за Каранга. 1-1. ЦСКА възстановява равенството. Фернандо Каранга. Настоящата кампания в първа професионална лига. Каранга срещу Янко Георгиев. 1-0 за ЦСКА. Сега Десподов. Каранга. 2-0 за ЦСКА. 2-0 за ЦСКА. И тук ЦСКА може да реши абсолютно всичко. Недялков към Кирил Десподов. Той стреля. Каранга. 3-0. Опитва се да пресира високо своя съперник. Това обаче създава ето тези предпоставки за гол и той е на лице. 4-0 за ЦСКА. Фернандо Каранга с хетрик и още една асистенция на Кирил Десподов.